имах си аз една мечта, Бог да ме дари с дъщеря. С любов те чаках, радвах се и плаках, и днес те гледам целия ми свят държиш в ръце. И казах не, не, не забравяй, винаги до теб е мама, и каквото и да става, аз ще съм до теб. И казах не, не, не забравяй, любовта ми е голяма, Боже, само ти пази, едичка ми е тя. Титанике, подойди ко мне, обними скорей. Эй, принцесса, меньше стресса, это твой любимый храм, никому тебя не отдам. Эй, принцесса, меньше стресса, это твой любимый храм, никому тебя не отдам. Никому тебя не отдам. Принцесса, меньше
больше стресса. Это твой любимый храм, никому тебя не отдам. Эй, принцесса, меньше стресса. Это твой любимый храм, никому тебя не отдам. Ladies and gentlemen, may I present you Natosha Music House. Alex, Mr. Rangelo. Защото я обичам. Шепти ми твоя глас, че няма шанс за нас. Никаква надежда. Не съвсем така, готов съм за война. Заради теб, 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 теб. Няма, няма, няма да те дам. Съцете, не те оставям. Скъпи помове и гости, добре дошли в ритуалната
зал на град Стара Загора. Любовта – това тайнство на човешката природа. Любовта, която възвисява духа ни и която ни прави по-силни и по-цялостни. Точно тя ви събра в днешния празничен ден. Съпомоторженец предстои да бъде сключен ваше граждански брак. А за да се случи това щастливо събитие, е необходимо устно пред мен, като длъжностно лице в гражданско състояние, пред вашите кумове и гости, още веднъж да потвърдите това ваше желание. За това ще ви попитам. Вие, Желязка Цокова Антонова, с гласа на сърцето си, приемате ли за свой законен съпруг Михаил Михайлов Андреев? Да. Ще бъдете ли до него добри и трудни часове? Да. А вие, Михаил Михайлов Андреев, приемате ли гласа на сърцето си за своя законна съпруга Желязка Цокова Антонова? Да, с цялото си сърце. Бориславе? Съберете чашите пред вас за една снимка и... Съберете чашите. Надолу е така. Гледайте към мен. Ана, здраве. Жиря. Добре. Здраве. Здраве. Ясно сме. О, още една може. Вкъщи, бе. Гледай към мен. Михайло, какво смутно?
Времето ще променя вас и вие ще променяте времето. Но ако успеете да съхраните младостта на чувствата си, вие ще бъдете истински щастливи хора. А във вашата радост не забравяйте и тези, които са като ви. Щастливи ли сте вие, щастливи ще бъдете те, а утре и вашите деца. А вие, уважаеми кумове, сте официалните свидетели на това щастливо събитие. Това е достойно за всички мъже и вас. За това останете верни, добри приятели в моята си мисъл. Дете на тяхното щастие и дете сухи и желани гости на тяхната среба на извадността. Амин. Направим една снимка с гражданския брак на двамата. С документа. Още сънувам те, още в сърцето си ми, повярвай ми, няма никой друг като мене друг, да те обича така, ти в сърцето ми си, само ти винаги храни. Ти, слънце мое, ти, само моя ти, паче и да мене ми. До мен остани, цялото време ми подари, не искам.
sam Mario, i sve ka sam Mario, ja go Mario, ja go Mario, da sam Mario, i sve ka sam Mario, ja go Mario, ja go Mario. Yeah.
paraları çatır çatır. Yedin euroları çatır çatır. Helal olsun sana çatır çatır. Helal olsun sana çatır çatır. Helal çek. Za sebi de se salo. E parmanente se salo ja sa. Babanın paralarını yedin çadır çadır. Annenin yorularını yedin çadır çadır ama. E babanın paralarını yedin çadır çadır. Annenin yorularını yedin çadır çadır ama. Ailemi halatamak satır satır. Çekemeyen çadır sen çadır çadır ama. Ailemi halatamak satır satır. Çekemeyen çadır sen çadır çadır ama. Yedin paraları çatır çatır. Yedin euroları çatır çatır. Helal olsun sana çatır çatır. Helal olsun sana çatır çatır. Babanın paralarını yedin çadır çadır. Annenin yorularını yedin çadır çadır ama. Babanın paralarını yedin çadır çadır. Annenin yorularını yedin çadır çadır ama. Ailemi halatamak satır satır. Çekemeyen çadırsın çadır çadır ama. Aile bir hava tamam satır satır. Çekemeyen çadırsın çadır çadır ama. Yedin paraları çatır çatır. Yedin euroları çatır çatır. Helal olsun sana çatır çatır. Helal olsun sana çatır çatır. Allah be! Helal! Чека бурда шама за виновничката. За мага да отрежи само за принцесата. We'll be right back.
Извинявам, колеги. Поздрави специално за бабата и за дядо Ваня специално. Пара ви се да продължава, колеги. Пара ви се да продължава. Mallarla yarışırız, para can, para can. Sosyeteyi karışırız, güzeli çok çok. Bütün gözler üstümüzle çekemeye çok çok. Niye kadar arabamız var, arabamız çok para bizde. İlgan Pozdrav'ı unutmamız var, Teatoma Sense, Kolombiya, Svetlana, Proşama. Her şey bizde, sizde ne var, aynı söyle. Mallarla yarışırız, para can, para can. Sosyeteyi karışırız, kaliteyi çok çok. Bütün gözler üstümüzle dökemeyi çok çok. Niye kadar arabamız var, arabamız çok. Para bizde, çevre bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Сега може да ви запълнете специално Яшачек. И сега може да ви запълнете и запълнете специално. Ало! Чеки, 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 we'll be right back.
batıran çıkarsın, çıkarmaya yansın. Babalar yaşasın, erbaplar kazansın. Rasino'nun kralları atıyor zarları. Güçler geliyor, babalar kazanıyor. Geliyor, geliyor, babalar geliyor. Kurtlar Vadisi, şevkleri geliyor. Geliyor, geliyor, babalar geliyor. Kurtlar Vadisi, şevkleri geliyor. Llegado a cenar para todos, para escuchar con Bruno Chava. Los abandos son estos, ¿a cómo me despechamos? Avela, avela, ave. Oh, para el patrón y ave. Kele, la, kele, la, kele. Oh, champion y kele. Gelene gelene gele. Eyvah diyor görene. Yerler gitti düşerler. Yok sen aparat kula. Elde bir şey olmaz herine. Alelelele gele la la be. O barba la be. Çok şıklar be. Yanda be. Avela la be. Orkidal da. İzal badira. Gele la. Ave. Hey ho!
От името на Юсебите тържеството продължава на Версая. Аре, Аско, 50 лева да е жив и здрав. Thank you.
си. Дим семейката желая едноминутно мълчание за тяло ги. И ако обичат си гости, нека се изправят и да почетем паметта на дядото.
Ако обичат кума и кумицата да заповядат на Данцига. Колеги, музикален подарък специално за най-красивия, за най-чаровния кум, много лично от оркестъра ще чека тонината на вълците, колеги!
майката на кума. За най-красивото младо семейство и за най-красивите кумове продължава Кичека. Оркестъра за кома специално една хубава оригинална майсторска двойка. Thank you.
и от тялото. Продължава за най-красивите, за най-красивото мало семейство. От Асен, от Холандия. И продължава най-хубавия качек от Спанс Бонев оригинално. Колеги,
пристигат пари от Остито. Ще чека да продължава. Яша си, яша. Оригинално. Казанлъчкия кючек продължава. We'll be right back.
И така, червеша пар. Моите комши, да са живи и здрави, нека ако обичам, левите да заповядат на Данцига. Сам звонив ли си човека, бъде? Айде, Митко, девятко гиче. Заю, байо, гиче, колеги. Thank you.
ти ще ги изнаме. Продължаваме с женската страна на Тюнисевията. Джинс Бухала. Джинс Бухала да заповядат на танците. От Точко, от най-добрият ви оператор за малко семейство и най-вече за Бухата. За Джинс Бухала много лично и категорично. Оригинален кичек.
Благодарим да сте живи и здрави. От страната на Булката. От страната на Булката, от женската страна. Ако обичат да заповядат на Данцига. Моряки ли ще ме? И така, специален поздрав от майката за децата си и за Асен Бореца, който се намира в Холандия. Хилбов, оригинален ключик, колеги.
На Какавинка сватанаците. Сватанаците на Какавинка да заповядат на сцената, на манежа. Тоско казва, тежка патронката да стане със сцената да се пасе на танците. Айде, Ванадо! Диджей Акта на сцената. Група Форсайт. Група Форсайт. Айде, колеги. И така. И така, че се точки от най-добрия диджей на Стара Загора. От диджей Акта поздрав за всички хора.
всички. Браво, браво да сте живи и здрави. И така. Ако обичат всички комши, без изключение, всички комши на Данцига, мъже, жени, всички комши на Данцига.